Така, здравейте, аз съм Едуард Трол и сега мисля, че стрима работи. Да. Така, наживо сме, здравейте! Стига ли? Съжалявам за това. Така, извините, сега ще дойда. Така, тука сме. Така. Дали работи стрима? Или само черен екран? Кой да ти кажа? Холеле. Смак почваме. Тъй, пише на живо, ама. О, здравей, зрителю. Така. Да знаете, че заради YouTube правилата има около 10 секунди. Такова, пробак. Оф, пак ли апдейт?
Извините, ако не е много добро качеството, но... О, 20 секунди робака. Не, нищо. О, извинете, беше в другата посока. Лол, как се изложих. Ей, как мой бег. Трябва да съм кинес. Хай всички че умрат. Хуга. Хоу, ваншота ме. О, хай бо, я на пастов. Ние ги водим за села. Много върта е накачили. Па-да-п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 а-да
Behold the dragon's fury! Target locked. А това папа беше да си проверя да видя дали ме работи звука. Pôs uma mina na outra sala. Съжалявам, ако лаги. Не, той аз съм чул за това. Са пърш малко. Хвач. Ай-яй.
Coin spawn in 15 seconds. Five, four, three, two, one. His logics. C'est une vidéo. Боже, не можно победить. Oh, from the grave. Oh, that was what I get. Where are three soul killer? The car didn't speak to me, I'm too interested. Yes, way. Post you on this. Spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Ох, не знаю, почно ли это? Хе, масса для скидывать. Слишком. Финич.
Okay, let's... Nee! Behold the dragon's fury! Push. Я сам че загубил. Четыре соки, а ты добрая. Ну, давай. Let's make this. Try and run. Victory. Yes. Супер. Уф, на нечто хубаво се случи. В капачката. О, yes, Master Level 3. И 890 XP. Ко става тук? Ти Джокер. Не знам кой то са. Шести. Това да е идея, може. I shall allow you to serve me. Do it, boy. Edroxus. Don't you be special if you have to know what you're doing. Rock. Okay. There are several ways to. Select a champion. Bomb case. Yes. What a great ghost. Taka. Oh, Shundo. The battle is about to begin. Is it your mock frames to have for come or post to be on streamer? Do you just comp? Don't worry, subjects. After a few good lashes, you'll all see it my way. Съм бомб кингър и никой нищо не мога да направи.
enemy has drawn first blood. It'll have to do. Enemy rampage. Tick. Nah, it's okay. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Give your king a big hug! Stop! Your king is under fire!
Give your king a big hug! I will not die. Not yet, amigo. I will not die. Not yet, amigo. Enemy rampage. This is OP. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. I'll show you the meaning of haste. Rubbish!
Time's ticking. Enemy rampage. I will not die. Not yet. Killing spree. Give your king a big hug! Нахуй, он когда хмурит. Иначе. Эти нахмастеры. Плимам чест. Иначе. Я доверен кушаем сапоги. В тесто я себе включу. Еще позже. Choose your champion. Kanessa. The cup. The battle is about to begin.
Да. Young or old, my sights are steady and my trigger cold. Почна ми. Так, сам на живо. Аз тук следя дали ми върви. Аз и тук играя. Не бе писа ми, аз видях, че на линия. Това е новия апдейт. Ей, тук на големия екран подам на жил, пък и там го виждам. Да, пътуваш. Да, пътуваш. Ай, кой се смекат по чове? Фихме. Пимам, моля ти са. Yes. Нямаме килове за сега. Един кил. Що мислиш? О, нали, какви вицеви ми разказваш? Супер. Само да спра музиката. Така, пак сме в игра. Това, загубихме ли бе? О, да, загубили сме. Point spawn in 15 seconds.
Five, four, three, two, one. You're the greatest. Enemy killing spree. Incoming. Уже это две. Spawning in 15 seconds.
four, three, two, one. Spawning in 15 seconds. I am the greatest. Five, four, three, two, one.
coming! And then Mirioshi, Kyanyang. I will smite you. You lack the right power. Point spawn in 15 seconds. You are rotten from within. Five. You lack the right. Three. Power. Two. One. This.
Behold the dragon's fury! Killing spree. Victory. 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 Pull a little basque up on things. Аз бях Аминодатор, надявам се стрима да ви е харесал. Абонирайте се и чао!